Та да, за музика остава ли ти време? Аз не мога да живея без музика. Какво слушаш сега? Разнообразни неща, човек, всичко зависи от настроението ми и това какво примерно искам да... какво рисувам в момента. Или точно какво правя и се пускам определени музики. А докато рисуваш, слушаш ли музика? Почти винаги. Защото има два типа хора, някои не искат да се разконцентрират, други... Понякога имам такива периоди, в които не пускам музика, докато си наглася нещата в главата и след това, когато вече съм разбрал точно в каква посока съм тръгнал, тогава си пускам определената музика, която че... да ми помогне да ме поведе в правилната посока. Мисля, че точно музиката успява да ти изтегля до степен, в която да те остави да рисуваш без много да го мислиш. Да. Нали? Да, може би тя е това тънкото разсейване. Да. Ма то, това не е разсейване, то е още повече, поне в моят случай ми помага да се потопя. А какво слушаш? Последните дни? Казвам ти, че наистина разнообразни неща. Аз съм малко по-фен на хард рок, хардкор, малко по-такива жици. Препоръчане на малките, бе. Beastie Boys, отново. Beastie Boys, между другото, си ги слушах, сега последно, Suicidal Tendencies, също. Аз си въртя малко по-старите, не знам. Тъкно това ще върши към Soul Submission. Да, Guns N' Roses също са ми много любими, обаче не тези комерциалните им неща, ами дълбокия им underground. Където, да, малко по-панкарски работи, Rancid също.